Здравейте, приятели на планетата! Вие сте с зелената емисия на Етел и аз съм Калата Георгиев. Днес ще ви разкажа как да спасим планетата! Знаете ли кое е много лошо за планетата? Старите кабели, които пазим вкъщи и не използваме. Вижте само какво е разкрила нашата репортерка Мими. Мими? Кала, намираме се вкъщи, където моите родители пазят около 15 кабела. Това разкритие направих аз самата и веднага ги убедих да ги рециклираме в Етел, за да спасим планетата. Кала, ето ни телепортирани на мястото за рециклиране в магазин на Етел. Здраве за планетата! Добро включване, Мими, браво! Ние ще продължим да ви държим в течение с зелената емисия на Етел. А вие до тогава не забравяйте, можете да занесете старите си кабели в Етел и да ни помогнете. До следващия път! Кала, вечерята! Да, мамо!